Здравейте отново, приятели! Днес 15-ти ден, както синчето ми го няма. Търсят го, както в Германия, така и в България. По болници също го няма. Много хора се качват в лайфове и казват, че са го видели. Полицията е проверила всяко едно местенце, където е казано, че са го видели. Прегледани са камери и така нататък. Не е вярно. Ще помоля тези хора наистина да не се базикат или да не си мислят, че ще станат известни след като лъжат. Пожелавам им да бъдат живи и здрави, но да не им дойде на главата. Чета разни коментари, че на мен не ми пукало, смял съм се и тъй подобни.